проблем в моето сърце да вярва. Но няма проблем в думите на Божието пророчество. Затова аз пророкувам върху тези сухи кости да се изпълнят с живот, да се изпълнят с сила, да се изпълнят с плът. Пророкувам изцеление, пророкувам освобождение, пророкувам сила, пророкувам възстановяване, пророкувам финансово благословение, пророкувам огън от небето, пророкувам духа на Бога да те изпълни, пророкувам вие слаби да бъдете силни, пророкувам вие слаби да станете силни, пророкувам вие невежи да имате разбиране духовно, пророкувам вие глупави да бъдете мъдри, пророкувам вие невярващи да станете вярващи, пророкувам вие с отворени очи, очите ви да се отворят, да се отворят, да се отворят, да се отворят, да се отворят. Пророкувам вие проклети да бъдете свободни. Много от братята и сестрите ви са под проклятие. Те са проклети, но няма да бъдат повече. Това пророчество на освобождение от проклятието ще се изпълни. Вие, които сте проклети, няма да бъдете повече. Пророкувам разрушаване на проклятието ви. Пророкувам разрушение на проклятието, което е върху тебе, върху жена ти, върху децата ти. В името на Исус! Бог каза, ще изпратя духът си, който ще ви изпълни и ще ви благослови. В името и в кръвта на Исус. Амин!